изключително важна тема от тази аспекта към психологията. Също това е субектността, в крайна сметка, също, за което за сега ползваме. Да, сега ще имаме само да добива вашата тема. Виждате я, киберзависимостите, патология, онлайн диагностика и терапия. Вредите и ползите от нея. Много интересна тема и за младите хора, и за всички нас. Поне 5 пъти си сменям идеята как да започна и то се дължи на факта, че непрекъснато разбирам нови истини. Една от истините е, че ще говоря пред философии и пред психолози. Могат ли да подигнат така, да направят знак психолозите? Няма. Добре. Между другото, в собственото си развитие съм претърпял много различни етапи. Започнал съм като техникум по електротехника, минал съм през висше образование по физика, след което минах през висше образование по психология, като преди това преминах така на собствена ангажимент през история, философия, педагогика и стигнах до психологията. При мен това е едно развитие, което непрекъснато върви и аз живея с настоящето. Това нещо, за което сега ще говорим, киберпсихологията, е нещо, което аз открих миналата година през февруари. След като доста си бях отекчил знания, учене и така нататък, изведнъж открих, че в интернет има много сайтове, много форуми, които дават нещо на хората. И реших да проверя какво им дават, какво ги привлича. Чувам се добре? Добре, защото не ползвам микрофона. В това, което открих, че имат различни насочености. Едни дават развлечения, други дават знания, трети дават начин как да се общува. И това нещо ме накара да започна да работя върху киберпсихологията. Книгата, която написах, представлява един учебник по киберпсихология. Има названието киберпространство, киберкултура, киберпсихология. То е ново направление в цял свят и датира от 96-та година. През 96-та година започва един бум в киберпространството, в техниката, която вече може да върши много работа, свързана с това, което през 56-та година е обещавано. През 56-та година се очакваше, че изведнъж всичко ще стане киберпространство, виртуално пространство и хората ще започнат да ползват. Но не можа. Не можа, защото нямаше достатъчно математика, нямаше изкуствен интелект, нямаше всичко това, което се появи през 96-та година и започна да върви бързо напред. 30 години всички поколения бяха заляти с такава информация, свързана с киберпсихологията. Оказва се, че само най-малките до 14 години отъждествяват виртуалност с реалност. Наложи се тези две понятия да се разграничат. Виждам тук, че в обявата пише виртуална реалност. За мен няма виртуална реалност. Има виртуалност и реалност. Реалността е това, което ние получаваме на базата на опита с хората, както се раждаме, както се развиваме и както е било през вековете. Сега се появи и виртуалното пространство. Това е нещо ново, не напълно ново. То е нашия интелект, то е нашето въображение, нашите фантазии, но много добре оформени и организирани от киберпространството. Така че, нека най-напред тези две понятия да ги разграничим. В следващата възраст, това са юношите, тези неща вече се разделят, юношите стават зависими от киберпространството. По-нататък зрялото поколение, което се труди, пък получава възможност да работи в киберпространството, да го ползва за информация, за развлечение, за контакти и така нататък. Всичко това. И така нататък до преклонна възраст. Няма да ги обобщавам всичките неща, но за това тези две понятия се подразделят. Каква ми е целта? Какво правя в живота от февруари миналата година до момента?
На първо място да създам един учебник, една информация, едно знание, което хората да могат да овладеят, като изследват всичките мои опити да се разпростра в киберпространството и да видя какво то дава. Дава много психология. И в момента, в който констатирах, че дава много психология, втория месец, както започнах, февруари, март, започнах да си ги записвам нещата. И докато си ги записвах, видях, че това може да стане един учебник, една книга, която да ограмотява хората около мен. И за това я завърших, като въведох още глави за обучението в киберпространството, за начините, по които да може да се действа, да се прави изследвания в тази област. И първото изследване е това, за което ви казах, че най-малките само отъждествяват реалност с виртуалност, а всички останали вече нагоре ги разделят. Но всички в един период, тия 30 години, в които ние сега живеем, блазени. Много сме ощастливени, много неща сме получили благодарение на това, че живеем в епохата, в която киберпространството завладява света. Какво се включва след учебника? Направих група, която се казва Киберпсихология във Фейсбук и там хората могат да контактуват помежду си. В момента има към 326 човека, сбърках, 236 човека, що се отнася до приятелите, те са към 490. Всичко това нещо е една форма на комуникации, на обществени комуникации, на това, което наричаме киберзависимост. След това се оформи въпросът, че трябва да се изследва каква е мотивацията на хората да се занимават с това. Някои много се интересуват, искат всичко да знаят, искат това да им стане професия. Други въобще не ги интересува и когато им говоря за киберкултура и киберпсихология, това не ги засяга. Трети пък искат само да знаят с какво се занимава киберпсихологията, какво засяга и до там. Моята идея е да се създаде образователна методика, която първо да въведе дисциплината киберпсихология и след това да въведе по-нататък обучение на преподаватели, насоки, в които да се обучават професионално хората и на трето място да организира изследвания, защото това е изключително важно. И в тази връзка пък написах другите две книги, които са количествени методи за изследване в социалните науки, това е 2015 година, тази е миналата година, а тази година качествени методи, това е форма да се придаде някакъв образ на въпросите, които си задаваме към киберпсихологията, без да ползваме статистика и математика. Тук се ползва статистиката, но тя е за нематематици. Той всеки, който иска да работи в тази област, може да използва тези три книги. Направил съм ги, за да обезпеча по някакъв начин моя принос. Сега остава за другия принос. Преподаватели, ректори, доценти и така нататък, които трябва да го въведат и като магистратура, и като предмет. Между другото, тук бях преди известно време, като представих самата наука, киберпсихология, пред психолозите. Интересът беше голям и виждам, че нещата се развиват, щом и в философски факултет това се случва. Значи ние живеем с нашето съвремие. Ние го създаваме, вие го създавате, за което съм изключително благодарен на университета с всички тези инициативи. Това, което досега не бях отбелязал като задачи на киберпсихологията, беше тези форуми, на които се събираме и всичките университети, които са ме канили, за да представя науката. Аз съм ходил в Бургас, в Велико Търново, на много места, където хората се интересуват с какво новата психология, модерната психология измества старата психология. А какво прави тя? Първо, всички традиционни психологически процеси ги трансформира. Тук се говори за трансформацията на хуманността, на човека и така нататък. Колегата, тази трансформация върви и по този път, като трансформира основните понятия, основни знания, свързани с психологията, ги превръща в
психология. Как ги превръща, като добавя към тях изследователски методи и нови понятия. Например, новото понятие за идентичност има вече два аспекта. Реална идентичност и виртуална идентичност. Какво е виртуалната идентичност? Това, което ние показваме за себе си в интернет. Не винаги сме честни, не винаги сме открити, понякога прикриваме някои слабости, понякога представяме нещо, което не сме. Друг път сме напълно анонимни, а някога сме напълно реалисти. Аз, например, съм пълен реалист, но има и хора, които държат да не се появяват в интернет като имена. Ето това е новата идентичност. Същото и за комуникациите. Променят се. Абсолютно се променят комуникациите. Като си представите как сме комуникирали в една беседа, двама души, когато сме комуникирали по телефона и как комуникираме в интернет. Отново там е съвсем различно, съвсем по-богато, много по-обхватно и понякога лишено от много форми на реална комуникация. Тези неща ме наведоха на идеята да създам тази книга и тази моя политика в сферата на модерната психология. Това, което сега предлагам, са едно изследване. Киберзависимости, патология, онлайн диагностика и също онлайн терапия. Онлайн се разбира и за диагностиката, и за терапията. Така че това, на което ще се спра сега, ще бъде свързано с как можем да определим, че в света има някакви патологични състояния, които се наричат киберзависимост, т.е. залепваме се, някакво понятие става доминиращо, ние се залепваме за него и всичко друго, което се случва в комуникациите, в живота на хората, се отделя, скрива се, не се ползва и ние се усъкътяваме един вид, като ползваме само тази прилепчивост, тази киберзависимост. Започвам с три форми на киберзависимост, които са много известни. Едната е видеоигрите, кибервидеоигри, зависимост, когато водят. Другото е киберсексът, виртуалния секс. И третото, другата, следващото. И третото е свързано с паричните вложения. С това, че ние имаме още едно. Достатъчно. Нещо малко трудно ще се координира тук, но няма значение. Във всеки случай, това нещо обаче, сега ще го представя по такъв начин. Не е важно само в какво ние сме зависими. Важното е и как се създава едно такова изследване. На първо място ни трябват индикатори. Индикаторите аз ги взимам именно от тази сфера, в която вече се знае, че има зависимости. В тези сфери са тези, които изброих. Освен това, тези индикатори ги превръщам в начин на изследване. Те стават въпросници. Въпросници, в които всеки индикатор си поставя някакъв въпрос и се отделят около 26 такива индикатори, които могат да бъдат по някакъв начин ползвани, за да се констатира дали в някоя непозната област ние имаме зависимост или нямаме. Ще дам след малко примера. Коя е непознатата област? След това, след като имам този въпросник, взимам непознатата област и започвам да анализирам кои от индикаторите, които съм извел в предишните, в познатите зависимости, как действат. Непознатата област е киберработохолизъм. Много хора в съвремието, българи и чужденци, са в това състояние на киберработохолистична зависимост. Тоест, не могат да се откажат нито от телефоните, нито от лаптопите, нито от компютрите.
непрекъснато седят, преуморени, отпаднали и така нататък, въпреки това работят. Нека да видим с какво това, че работят в тези сфери, се превръща в зависимост. Прилагам този въпросник, който съм създал на базата на индикаторите, които съм намерил в другите зависимости и констатирам кои са новите форми на зависимост в киберработохолизма. Нека да отбележи и това, че такова понятие в световната наука няма киберработохолизъм. Ако напишете във Фейсбук или в Google киберработохолизъм, ще се раздели кибер отделно, работохолизъм отделно и ще ви дадат пояснение само на работохолизъм. Киберработохолизмът е новата форма, новото наименование, онова, което ние инициираме по някакъв полезен начин за цялото общество. Защото той, когато се изследва с моя въпросник, който съм създал и който може да се възпроизведе на база на тази литература, може да открие кои са факторите на киберработохолизма. Те са три вида. Първият вид фактори са негативните. Онова, което прави киберработохолизма вреден. Първо, че се застояваме. Застояваме се безкрайно много. Отхвърляме много важни ангажименти, които би трябвало да можем да осъществим. Споделяме само една област. Изкривяваме съзнанието си, защото работим само върху това, което ни се натрапва. Освен това, отхвърляме всичко останало и халюцинираме. Започваме да си мислиме, че само това най-важното, което е в центъра, то заслужава да бъде изследвано. Това е патологията. Има обаче и позитивни страни. Можем да си правиме каквото искаме, свободни сме. Можем да експериментираме. Можем да фантазираме, да работим в фантазни светове. Тази свобода е това, което пък ни задържи, което ни привлича, което ни кара да искаме да стоим там. Да имаме някакви професионални резултати, защото понятието работохолизъм има и позитивен социален аспект. Съвременната управленческа форма стимулира работохолизма, защото ако вие работите, всички работите, ще дадем повече продукция, обществото ще е по-богато и това нещо ще бъде от социална полза. Само че за вас ще остане мъката, страданието, че се проуморявате. Тази девойка, която се беше появила на екрана, тя е израз на това, което работохолизмът води до човека. Спили се, отекчени сте, изтощени сте и не можете да оставите телефона и да затворите очите. Случва ли ви се? Дай Боже да не ви се случва. На мен ми се случва, защото аз съм работохолик. И така, продължавам нататък. Какво се появява като начин да се обработва? Обработката е... това са видеоигрите, какво ни дават? Наштракайте ги всичките. Има 10 различни видеоигри, които аз съм изследвал, от които да изтегля индикатори. Едните са за развлечение, за романтика, следват игри за спорт, в които усвояваме някакви спортни, така, чудесно. И други игри, които пък по някакъв начин ни дават възможност да упражняваме, да правим шофьорски игри. Ние заставаме на една магистрала, управляваме колата, случват и се някакви неща, трябва да реагираме. Това е образователни игри. Има игри за бизнеса, където можем да си създадем свой бизнес в сферата, която ни интересува. По-нататък има ситуационни видеоигри и накрая са арт-видеоигрите, където съдържанието се съчетава с изкуството, с естетика и с емоция. Много различни форми. Това ми е дало възможност да направя заключението, че зависимостта може да бъде най-различна в най-различни аспекти и това нещо ни е един от факторите, който го има във всички останали зависимости. Накрая трябва да кажем само, че има един общ недостатък, че консумира страшно много време.
Това време на нас ни е необходимо за комплексност. Да можем да участваме... Има ли време? За мен. Така. Следващите видеоигри, можем ли да ги видим тех? Защото първите са игрите, които деца... Киберхазарт, тази дума не беше изчезнала. Киберхазартът е една форма, която има най-различни реализации, но ротативките са хазартни генератори, които дават число и на база на това число вие печелите или губите. Другата форма е като играете от тези игри, които са свързани с... На киберхазарт ли сме? Да. Точно така. Ротативките имат този недостатък, че дават някакво число, вие се ангажирате с тях и ако спечелите, печелите. Ако загубите, губите. Но това е много примамливо за хората, които предлагат такива игри, организират видеоигри и те започват вече да създават пародии. Едната от пародиите е това да направят видеоигра, в която вие можете да се опитвате да познаете числата, но нито ще спечелите, нито ще загубите. Само да видите как работят, за да ви привлекат, малко да ви изкушат и вие да се грабите. От това нещо следва по-нататък още едно предимство. Можете да залагате само стотинки, съвсем древни. А накрая пък организаторите предлагат да си разделите залога на половина. Вие да заложите 100 и те да заложат 100 и после да си разделите печалбата пак в същата пропорция. Но ако загубите, само вие губите, защото организаторът си взима собствените пари, които са си не. И така. Следващата пък форма, това е киберсексът. Киберсексът също ни дава някои идеи за индикатори. Това, което в киберсекса не е достатъчно, но тук спрете, ако обичате, е, че има само видео и звук. Липсват телесни контакти, липсва партньорство, липсва духовна връзка. Всичкото това нещо е едно изкривяване на човечността, на хуманността или както искаме да го наречем, не знам дали ще върви добре. Но в този случай това изкривяване води до заболявания. Това са еректорални заболявания, които от една страна повдигат много желанието и потребността от секс, но от друга страна не могат да го осъществяват, защото се е променила вече човешката природа и тя не получава ония естествени дразнители, които и трябват, за да осъществи нормален секс. Нормалният секс отпада, остава само този. Този недостатък е изключително вреден за здравето и следващото, малко по-надолу, имаме ли? Още едно. Имаме отново опит да се овладее това пространство. Като организатори предлагаме най-напред видео и публикации. Едно видео, което е простичко, дава някои сексуални усещания и те са само видими или звукови. Следващите са специални очила, които могат да ви осигурят един много сериозен изглед на най-различни форми, на най-различни контакти и така нататък. Но и това не е достатъчно, защото свършва там, където са звуковите и видимите дразнители. По-нататък обаче имаме един по-сериозен опит, когато нещата се предават на партньор в интернет, който има и тази функция. Camping girls са момичета, които контактуват, или жени, които контактуват в интернет и осигуряват личен контакт с всеки клиент. Това нещо е вече форма, която връща личността, вкарва я вътре, имаме духовен контакт, само телесен контакт няма.
Така че развитието на цялата тази техника върви към това да ги прави колкото се може по-близки до реалността и колкото се може по-осезателни, за да бъдат действени. Следващото какво е? Диагностика на онлайн зависимости. Описах ви тази диагностика, т.е. как съм я създал. Има негативи, има позитиви, има пародийни елементи. Можем да прескочим всичкото това нещо. И следващото. Един момент. Как се става зависим? Тъй като физиологията на базата на психологическите усещания създава в мозъка отделяне на допамин и ендорфини. Това са вещества, които съпътстват позитивните усещания. Щом има такива вещества, това е един експеримент с плъх, в който в мозъка, където се отделя ендорфин и допамин, е поставен един електрод с много малко напрежение. Този електрод е свързан с тази плоскост пред него и когато мишокът случайно натисне или стъпи върху нея, веднага получава едно дразнение, което му е приятно. След 5-6 такива случайни опити, той се научава, отива и започва по 1000 пъти в час да го натиска, за да си достави удоволствие. Това нещо е изключително вредно в случаите, когато става дума за киберзависимост, защото човек си доставя някакво удоволствие, отделя допамин и ендорфин, обаче реално не решава никакви свои житейски въпроси. И от тук това заключение, че трябва по някакъв начин да се борим с цялата тази форма на зависимост. Можем ли да минем нататък? Това нещо съм доказал вече. Ето ги трите форми. Едната негативната, другата позитивната и отдолу ще следва дали можем да го управляваме и в каква степен. Дайте следващото. Още веднъж. Стигнете, ако обичате, до края. Достатъчно. Самата зависимост трябва по някакъв начин да се констатира. Защото моите 26 индикатора трябва да ги вкараме в един анализ, който ще търси корелация между 26 различни фактора, само с един резултат – зависимост. Тази зависимост обаче, последния ред се чете, може да съответства на различна възможност за справяне. Едната от възможностите е неосъзнатата зависимост. Малките деца и по-елементарните хора усещат, че нещо не им е в ред, но се чувстват се зависими. И до там. Просто само негативното усещане. Втората е, пак са зависими, усещат, но не могат да се справят с нея. Третата форма е, зависими са, усещат, но имат интелект, имат воля, имат методи, с които да се справят. Тези методи са в края на моето изложение. И накрая осъзнавана, но сраствана с ползата. Работохолизма. Това е, което ме насочи към работохолизма, да го търси, защото той е натрапчивост, хем е зависимост, хем време. Имате още, да? Имате още? Без да знам. 5-10 минути, не. Имате още. Да свършим? Не, имате 5 минути поне. Имам поне 5 минути. Добре, минаваме на това как се лекува това състояние. Дайте надолу. Кибер още. Ето ви един работохолик, как изглежда пред компютъра, отпаднал в труп, ето какво му е в главата. Ужас, кошмар. Дайте нататък. Регресионният анализ ни дава тези неща, за които говорих, които са позитивите. Тук са изброени, ако можете да си прочетете няколко, но скоро ще го махнем. Дайте негативите. Ето ги негативите, тази обвързаност и това стоене пред интернет и възможност да не се махнем оттам. И накрая киберработохолизма, пародията. Нали пародията? Пародията на киберработохолизма е когато имитирате работохолизъм с цел да се откъснете от съвременното общество, което ви експлоатира. Тоест, ние осъзнаваме, че то мотивира нашата работоспособност, за да вземе колкото се може повече от нас. И голяма част от хората само имитират
работохолизъм, а в същото време се отдават на самостоятелна практика, на легална, на сенчеста икономика и така нататък и печелят по този начин. Нищо лошо. Това е светът. Аз съм бил длъжен да видя, че има такива хора. Дайте нататък. Корелационният анализ добавя още няколко важни неща. Те са отразени в статията. Ако публикуваме такава статия, вие ще можете в детайли да се запознаете. Но най-важното е, че имаме лоша организация на труда и на задълженията. И на това се дължи, че по някакъв начин трябва нещо да се компенсира, нещо трябва да стане неприятно, а след това да си го поддържаме за приятно с други фактори. По-нататък. Какво липсва? Значи, за да започнем да се оправяме, да се справяме, трябва да видим какво липсва на индивида в реалния свят и какво той открива в киберпространството. Нека да видим какво открива. Аз ги споменах тези удовлетвореност в някои сектори, фантазия. Спокойно давайте всичките до края. Сега, един момент тук. Когато имаме някакви негативни фактори, ние се питаме как можем да ги премахнем. Роджерс дава, той е известен психолог, един от светилата в тази наука, той дава следното определение. На дъното на всяко изкривяване, на всяка деформация стои нещо позитивно. На базата на това, че не можем да го удовлетворим, ние правим някои трансформации, деформации и стигаме до престъпление. И той дава примера с Отело и Дездемона. Отело удушва Дездемона не защото е мрази, той е ревнува, той счита, че тя му е изменила. На дъното на неговото усещане стои любов. Ето, това е примерът, върху който той гради, че трябва винаги да анализираме хората в дълбочина, да видим кое е позитивното и да им го дадем. Следващото. Киберрелигията. Тя има много интересен отговор, който аз съм взел като илюстрация, но отчасти ще отделя от религиозното и ще го дам като фактор, който обуславя мисленето на човек. Те дават един такъв пример. Ако една девойка, която е нормална, на 15 години да речем, има спортни интереси, има забавления, има обучение, има родители, има приятели, куп неща, които създават един комплексен вид на живот. В същото време изведнъж тя се влюбва. Появява се любим човек. И всичкото това нещо се реорганизира. Става наново. Появява се един много висок стимул, една много висока ценност. Ако искаме да възпитаваме хората, да ги превъзпитаваме, да ги откъсваме от прилепването към различните форми на интернет, трябва да им създадем една висока ценност. Религиозната теория предлага това да бъде Всевишният. Психолозите приемаме това да бъде всяка висока ценност, която си заслужава, която има социален принос, която има психологически принос, която влияе на човека. Ето това е идеята, която ние можем да изтеглим от религията. И накрая какво съм сложил още нещо? Така. Дайте следващото. Онова, което ние можем да практикуваме, е самоконтрол. Самоконтрола иска интелект, самоконтрола иска воля, самоконтролът иска методи. Всичкото това нещо трябва да се дава на хората в един процес на възпитание. Следващото. Мисля, че вече се приближавам края. Киберхолистичната терапия. Още една добавка само към нея. От киберхолистичната терапия се изисква първо да се създаде един режим на поведение. Това значи не повече от 90 минути работа.
Сеанса на работа е 90 минути. След това трябва да има почивка, докато ни възстанови за нов сеанс от 90 минути. Също в такъв план, който организираме целия си живот, задължително да има 7 часа сън и 30 минути спортни занимания и в включване в дневния режим на развлечения. Тези развлечения могат да бъдат онлайн, но могат и да изключат някои онлайн развлечения и да вкарат нещо от реалността. Ето защо за мен е много важно да делим виртуалност и реалност. Следващото. Ето е девойката, която се е подала на всичките тези терапии и тя вече не лежи, не спи пред телефона, а е весела и радостна. Свършвам с педагогическите средства. Педагогическите средства не бива да бъдат разделени като забрани, защото те създават агресивна реакция. Не бива да бъдат и манипулации. Ако сега си научиш уроците, аз ще ти дам да си играеш с телефона. Защото детето почва пък да ни манипулира по същия начин обратно. Това, което се изисква в педагогическите средства е да почнем с партньорство. Да влезем в живота на човека, в неговата зависимост. Няколко пъти съм го правил, дава отлични резултати. И играйки малко по малко да почваме да разширяваме неговия мироглед, да вижда други неща, които също са привлекателни, защото няма да му предлагаме нещо, в което да си навреди, а да го привличат и в крайна сметка да се промени. Значи, самото образование, самата подготовка на хората трябва да започнат с една специална хибридна класна стая. В нея реалност и виртуалност да бъдат балансирани, да бъдат в пропорция, която трябва да бъде полезна за човека. Освен това, специални чинове вече се създават, в които комуникациите между отделните хора и преподаватели вървят свободно, бързо, лесно, със специален софтуер. Специален софтуер трябва да се създаде за всяка дисциплина. За физика една, за математика друга, за биология трета. Всичко това да се съобрази. И в крайна сметка цялата образователна система трябва да бъде готова за всякакви промени, за всякаква динамика, защото тази динамика е ежесекундна. Във всеки момент, в целия свят милиарди хора работят в тази област, от тях милиони създават нови техники, нови софтуери и нови форми на обучение. Ето това е моята презентация. Много ви благодаря за вниманието. Благодаря на професор Джонев и за споделените така интересни събития и факти от неговия живот, но тази много важна и задълбочена, а и мисля иновативна презентация. Благодаря ви сърдечно.